Отключена 28-годишна жена, след като скочи от 6-я етаж на жилищен блок на улица Васил Друмев, Шумен. Инцидентът е станал около 10 часа днес. Ние вътре бяхме, нищо не сме видяли. Ние си чистим, аз си чистя пилята. Излязах и видях, че лежи и викам на колегата, ела бе, една жена е станало лошо. И тук много хора имаше и казаха, че се е фарила от 6-я етаж. Но ето сега колегата разбрал, не живеела тук, явно е дошла да се хвърли, никой не живеел. Жената е била в съзнание и веднага е била откарана от екип на спешна помощ. Там лекарите са установили множество травми на мозъка, гръдния кош и таза. Няколко часа по-късно тя е починала. Хиляди кубика дърва за огрев са доставили на желаещите стопанствата от Североизточното държавно предприятие. Над 17 хиляди домакинства вече са получили заявените от тях количества. Най-много дърва за отопление са добити, заплатени и получени в стопанствата от област Варна – около 38 хиляди кубика. Най-малко са поискали хората от Търговище – около 10 хиляди кубика. В Шуменско желаещите се увеличават и тази година са доставени близо 28 хиляди. Кубика. Нека хората, които са избрали и тази година да се отопляват с дърва, да знаят, че дървата е по-добре да бъдат изсушени добре. Тоест, поръчайте си ги на време, ако може за следващата година си ги поръчайте още от сега. Тези, които сте взели, оставете ги да изсъхнат, защото вредните вещества, които се отделят при горенето на дървата, пречат на всички шуменци през зимата. През миналата година семействата, които са се отоплявали с дърва, са заплатили близо 170 хиляди кубика. Тази година е предвидено да бъдат добити около 180 хиляди. Центровете за хора с умствена изостаналост в Лозево ще бъдат готови до началото на 2021 година. Те ще бъдат изградени по проект, финансиран от оперативна програма Региони в растеж. Стойността му е почти 1 100 000 лева. Идеята на проекта и неговата основна цел е да се подобри качеството на живот на лицата с умствени увреждания, които са в дом Лозево, да се изведат в среда близка до така речената семейна среда. Обществената поръчка вече е в ход. Предстои да бъде избран изпълнител на проекта. Тези хора обитават сгради, които са строени 38 година. Просто трябва да се променят нещата. В момента домуващите в Лозево са 88 души, предимно с умствена изостаналост. Персоналът в социалната институция наброява 55 човека. Грижата е 365 дена в годината по 24 часа. Това са хора, които нямат възможност и не могат сами да се обгрижват. И всичко става с трудотерапевти, санитари, сестри и всякакви помощни средства, които могат да се употребяват за инвалиди. Двете нови сгради ще са с капацитет по 15 души. Останалите домуващи ще бъдат премествани поетапно в центровете, които в момента се изграждат в общините Нови пазар и Велики Преслав. Юлия Вълчева Добрева Петрова е номинирана от ГЕРБ за кандидат кмет на община Каспичан, съобщи областния координатор на партията Любомир Христов. До сега два мандата поста заемаше Милена Недева. Юлиана Добрева е помощник нотариус Нови пазар, завършила е право в Техническия университет на Варна. И в Нови пазар ГЕРБ издига кандидат, различен от настоящия кмет Ивайло Камаджиев. Това е Ангел Куцаров, който е председател на общинската структура на партията. Янко Йорданов е номинацията на ГЕРБ в община Велики Преслав. Той е директор на Държавното горско стопанство Преслав. Иванка Петрова ще се бори за трети кметски мандат в община Смядово. Предстои изпълнителната комисия на ГЕРБ да утвърди издигнатите от местните структури кандидати за кметове на общини. "127 ще бъдат секционните избирателни комисии в община Шумен. Парламентарно представените политически сили в града се договориха без възражения и разпределиха 1091 души в състава на комисиите. За избирателни секции с избиратели до 500 избиратели ще бъдат с 7 члена, над 500 с 9 члена и съответно подвижната секция ще бъде с 5 члена.
Без възражения представителите на политически сили и общинската администрация се договориха за разпределението на местата за агитационни материали. Вече по традиция плакатите не се разлепят хаотично в града, а на строго определени места. Парламентарно представените формации ще могат да агитират и в центъра на града. Останалите ще се възползват от подпорните стени срещу Тумбол джамия и на улица Самара, които ще бъдат разграфени според броя на регистрираните политически сили. Ще ги номерираме и ако трябва отгоре ще напишем с ТБШИР, естествено. Ще направим един график, който ще го съобщим и ще го покажем визуално как ще бъдат разпределени. Отляво надясно как ще бъдат номерирани и разпределени партиите. Имам предвид номерирани бройката, номера, който ще им се падне, а иначе съответно после ще ги тежеви. Остава и възможността симпатизанти и поддръжници на кандидатите да поставят плакатите им на собствените си търговски обекти. Само двама избиратели от най-малкото населено място в област Шумен ще гласуват на местния вот през октомври. В село Беджене живеят 7 души, 4 от които са с постоянен адрес. Двама ще гласуват на изборите, както винаги са гласували. Взема ги в общинска кола, кара ги до преселка, там се водят. Там присъстват в избирателните списъци и после ги връщат. 87-годишният Христо Христов и 70-годишната Величка Стоянова гласуват на всички видове избори. И са категорични, че на 27 октомври отново ще пуснат бюлетина. А какво очаквате да се промени във вашето малко село? Какво може да направи бъдещия кмет? Не знам. Просто не знам. Виждате как е занемарено. Абсолютно. Май търсят ни за гласуване. Защото мене специално идва кметската кола от Нови пазар. Взема ме и ме кара в преселка да гласувам. Ама после никой не идва тук. Не се интересуват след това и за нас. Имаме ли хляб, имаме ли вода, имаме ли нещо, нужда от нещо, абсолютно от нищо не се интересуват. Малкото селце, до което води макадам и няма дори указателна табела, е потънало в забрава. Надеждата населеното място да не обезлюдее съвсем са двама чужденци и семейство от Варна, закупили къщи, разказва бай Христо. Млади хора не виждам много да се върнат, ама идат както Елена, долу правят още на къща, ще дойдат тази ма, ще дойдат те такива аличани, ще дойдат там да живеят. Те. Въпреки, че се броят на пръсти, хората в Беджене си подават ръка във всяка ситуация. И с общи усилия успяват да поддържат сградата на кметството и читалището, в която само книгите, грамотите и етнографския кът напомнят, че в селото е кипял живот. Два случая на неправомерно получаване на пари за доброволно заклани домашни прасета са констатирани в Силистренско. Нарушенията са били засечени при проверка в частни дворове в село Калипетрово. Собствениците са отчели, че са заклали своите домашни прасета, които в действителност не са били заклани. По единия от случаите се работи за издаването на наказателно постановление, проверките продължават. Инспектират се и граничните контролно-пропускателни пунктове Силистра и Калараш за предприетите мерки относно ограничаването разпространението на африканска чума по свинете. Предстои втора проверка от Европейската комисия, като за област Силистра тя ще бъде само по документи. Всички учащи на възраст до 26 години имат право да пътуват с 50% намаление от редовната цена на билета във втора класа на пътническите и бързите влакове. За отстъпката напомниха от българските държавни железници. За да могат младите клиенти да ползват тази отстъпка, е необходимо да си закупят железопътна карта учащ. Картата се издава във всички железопътни гари и бюра в страната, срещу снимка и уверение от съответното учебно заведение. Картата се издава веднага на място. Цената е 1 лев и е валидна от 1 октомври до 30 септември на следващата година. Срещу тази карта учащите могат да закупят отново с 50% отстъпка и абонамент на карта за 1 или 3 месеца. Цената на всяко тяхно пътуване ще бъде още по-ниска. Допълнително предимство е фактът, че абонаментните карти важат за пътуване както с пътнически, така и с бърз влак, без да се доплаща разликата в цената заради различната категория на влака. Учащите на възраст до 26 години ползват допълнителни намаления и при пътувания в групи.
Водоподаването в село Мадара ще бъде спряно утре, 19 септември, от 9 до 13 часа. Това съобщиха от ВИК Шумен. Причината е извършване на планирана реконструкция на водомерен възел в село Мадара. С засаждане на дървче от вида Гинко Билова в парка до общината започна Европейската седмица на мобилността в Шумен. Инициативата е на районната инспекция по опазване на околната среда и се осъществява от градски ученически парламент, Общински младежки съвет с подкрепата на община Шумен. Инициативата е на Европейската комисия. Тя цели едно по-алтернативно използване на градския транспорт, т.е. намаляването му, като се насърчава към колоезденето, ходенето пеша и иска да покаже на населението, че това е един по-добър начин за придвижване. Цели да опази околната среда. Тази година и Шумен се включва в кампанията, като мотото тази година е „Върви с нас“. Вчера дадохме старта на самата инициатива, като посетихме автоматичната станция за измерване в град Шумен. В инициативата са предвидени различни изяви, открити уроци за децата и спортен празник във Велики Преслав. Има ли интерес от страна на младите хора? Младите хора днес изключително много разчитат на здравословното хранене, на начина на живот, на ходенето пеша, на карането на колело. Напоследък са много модерни тротинетките, виждам. Една положителна промяна и те започват да използват по-добрите начини на придвижване. Седмицата на мобилността ще завърши на 22 септември, обявен за Ден без автомобили. По случай седмицата на мобилността, експерти от РИОСВ Шумен и служители на сектор Пътна полиция посетиха детска градина Дружба и пресъздадоха реални ситуации от пътното движение. Тази година инициативата е насочена към безопасното ходене и колоездене и е под наслов „Върви с нас“. Идеята, мили деца, е да се обърне внимание и на големите, и на малките граждани, че автомобилите замърсяват въздуха, а въздуха ние го дишаме и след това се разболяваме. И затова колкото повече ходим пеша и колкото повече караме велосипеди, толкова повече се грижим както за нашето здраве, така и за здравето на природата. Инспектор Миронов припомни на малчуганите основните правила за безопасното движение. Управляваме безопасно, за да запазим най-скъпото, което има всеки един от нас. А то кое е? Сещате ли се? Живота и здравето. Това е най-скъпото, което има всеки един от нас. Така че спазването на правилата за движение води именно от това, да запазим живота и здравето си. Полицаят показа на децата как трябва да се пресича на пешеходните пътеки и им напомни, че трябва да се оглеждат от двете страни на пътното платно за идващи автомобили и да преминават бързо, без да бягат.